Power of God into them
in a moment. Ние трябва да сме готови да освободим Божията сила върху хората за един миг. So whenever we begin ministering, когато ние започнем да служим, everybody that wants to be ministered to will be. Искам да знаете предварително, всички, които искате да ви бъде послужено, няма да изпуснем нито един от вас. Those of you that attended the seminar, тези от вас, които бяхте на семинара, will also be praying for people. Ще се молят също за болни. That's the point of the seminar. Това е идеята на целия семинар. To get you to do this. Да накара хората да се активират. So I'm going to give you instructions and all you have to do. Затова аз сега ще ви дам инструкции, а всичко, което ви трябва да направите. And it's very simple. Е много просто. You can do it in here, you can do it the same thing on the street with anybody. Това, което ще правим тук, можете да го правите и на улиците с всеки един човек. We are not going to try to converse or to fellowship right now. Сега в този момент тук на това място няма да се опитваме да разговаряме, да общуваме, да си споделяме. We're not going to stand and stop and talk. Няма да спираме пред всеки, за да си разговаряме за дълго време. We're going to minister. Ние ще служим. And go. И продължаваме към следващия. And go through. Минаваме от човек на човек на човек. Amen. Amen. Now, what I have found, какво съм открил, is that when you do that, че когато правиш така нещата, the power of God flows faster and stronger. Божията сила протича по-бързо и по-силно. Because, защото, you're actually putting a demand on it. Ти всъщност я изискваш, ти я поддържаш. If I told you, ако ви кажа, we're going to meet here tomorrow, sometime between 9 and noon. Че ще се срещнем тук утре по някое време между 9 и 12 часа. And many of you would be trickling in over the 3 hours. И много от вас тук обикаляте 3 часа. Some would show up at 9:01. Някои ще се появят в 9:00. But the majority would be between 11:55 and 12:05. Но съм сигурен, че повечето ще дойдете в 11:55. Или между 11:55 и 12:05. Because that's what church people do. Защото така правят хората в църквите. It's always a move of God about 5 minutes before church starts. Движението на Бога започва 5 минути преди началото на църквата. So, и така, we condense the time. Ние ще го намалим това време, ще го направим много кондензирано. I would tell you, let's meet at 9:00. Аз ще ви кажа, срещаме се в 9. Because at 9:05, I'm leaving. Защото в 9:05 аз си тръгвам от тук. And you would show up at that time. И вие също трябва да се появите в този определен час. Right? Нали така? So, затова, that's what we do with email. По същия начин искам да ви дам пример, че правим и с изцелението. The Holy Spirit knows. Святият Дух знае. He's got about 4 seconds. 4 секунди. To get from me to them. Са нужни той да премине от мен към човека. And he wants them healed even more than I do. А Святият Дух иска хората да се изцелят много повече, отколкото аз искам. So he will move in those 4 seconds. Така че за 4 секунди той ще се задвижи. And that, as a matter of fact, he's already started moving. Всъщност той вече е започнал да се движи. We heard that yesterday. Чухме вчера. And he's already working now. Това и той вече работи и сега. He's doing things in your body now. В момента той върши нещо в тялото на някой от вас. Amen. Алилуя. Let's go and receive from him. Затова просто се настроите, че ще приемате от него. Just let him know that he can heal you right now. Позволете му да ви изцелява сега. Now. How are things? Няколко неща. These are instructions. Които са инструкции. And then I'm going to share just a scripture to. И аз ще ги подкрепя с няколко стиха. Now, the only difference between out in the street and in here. Единствената разлика в това как правим нещата на улицата и тук сега. Is that in here everybody knows what to expect. Е, че тук всички вие знаете какво да очаквате. When you start to minister to them, they know what you're doing. Когато хората започнат да ви служат, те знаят какво правят и вие също знаете какво да очакват. Out there, they don't know. А там хората, те не знаят какво да очакват от вас. So you can't treat them like you would church people. Вие не можете да се отнасяте към хората на улицата като църковни членове. If you're on the, where that is up there?
това, кой да говори. А ако сте на тази улица на пешеходната зона, and you see a person needs healing. И видите някой човек, който се нуждае от изцеление. And you're going to go out and minister to them. Отидете да му послужите. You don't want them to fall. You don't want them to fall. Вие не искате те да падат на земята под Божията сила. Amen. Амин. You don't want them to fall. Не искате такива доказателства. If you touch somebody and they fall. Ако се допрете до някой пак падне. They're going to lock you up. Ще ви заключат, ще ви арестуват. And they're going to lead you off. И ще ви изведат от мястото на происшествието. So don't expect people to fall. Затова не очаквайте Бог да действа така. Amen? Амин. Church people know they can fall. Обаче църковните членове знаят, че могат да паднат под Божията сила. Because they know there's somebody behind who's going to catch them. Понеже знаят, че разпоредителят седи отзад и ще ги хвали. In our church, в нашата църква, when we quit using catchers, когато спряхме да използваме разпоредителите като прихващачи и нападащите, it was amazing how many people stopped falling. Да ви кажа, изумително беше колко хора спряха да падат под Божията сила. I told them, if you fall, it better be real, because we're not catching. Ако паднете, по-добре да от Бога и Той да си ви хване, защото никой друг няма да го направи. And if it is God, you won't get hurt. Ако от Бога, няма да пострадате, няма да се наравите. If you get hurt, it's your fault, because you were faking it. Ако се наравите, е ваша вина, защото това не е от Бога. Simple as that. Ето толкова е просто. Somebody falls, it's God, they don't get hurt. Ако някой падне под силата на Бог, Бог няма да позволи човека да бъде наранен. So tonight, тази вечер, we're not going to have catchers. Няма да имаме тук прихващачи на падащи. So don't fall. Затова не падайте. Amen? If you start to fall, I'm going to pull you back up. Ако тръгнете да падате така лекичко да се нахвалите, аз ще ви издърпам обратно в позиция. Falling doesn't get you healed. Защото падането не означава, че Бог да докосва или изцелява. The power of God gets you healed. Божията сила е тази, която те изцелява. And you can have the power of God in you and not fall. И ти можеш да имаш Божията сила в себе си без да падаш. Yeah. The main aspect of this is that it is for everyday life. Основният аспект или това, което искам да ви кажа като важно е, че това нещо е за ежедневието. So you can do the same thing here that you can there. Можете да правите това, което ще правим тук и вкъщи и на улицата на всяка. It's not always as fun. Не, не винаги е толкова забавно. Because in church you can have fun. В църквата може да се забавляваме. And you can experiment. Можем да експериментираме малко. And you can watch what the power of God will do. Можем, имаме повече свобода, просто можем да видим как Божията сила се движи и какво може да направи. But all that stuff doesn't mean that it's God or not God. Но всичко това, което виждаме външно като проявление, не означава дали това е Бог или не е Бог. So tonight, тази вечер, we're just going to minister by the Spirit of God. Ние ще служим чрез Божия дух. Simple, easy, straightforward. Простичко, лесно, директно. Now, many years ago, I was in a Russian church in America, in Vancouver, Washington. And as because they spoke Russian and I didn't, then I couldn't understand what they said. So I had a translator. Затова имах преводач. And he was there for a while. И преводачът беше с мен за известно време. And then when I was ready to minister to people, в момента, в който аз бях готов да служа на хората, he disappeared. Той изчезна. Went somewhere. Отиде някъде. Don't know where. Не знам къде. Didn't see him again. Не го видях повече. Stood there for a few minutes. Беше там за няколко минути. And started thinking, I need to get started. И аз се седя и си казвам, ми трябва. Започваме вече с служението. There was between 800 and 1,000 people there. Имаше между 800 и 1,000 човека там. And I was the only one praying. Аз съм единствения, който щеше да се моли за тях. So I knew that would be a while. И си знаех, че това ще продължи известно време. So I couldn't wait. И не можех да чакам повече. And so I realized. И тогава осъзнах. I wouldn't understand them, they wouldn't understand me. Те не ме разбират мен, аз не ги разбирам тях. But it didn't matter. Но това няма никакво значение. Because
no matter what they told me, I'm going to do the same thing no matter what. I'm going to take them by the hand. I'm going to release the power of God. His power is going to go into them. Божията сила ще влезе в тях. It's going to heal them. Ще ги изцели. But by the time they get healed, и докато това стане, I'm going to be two or three people down. Аз вече ще стърмирам през още няколко човека. Because I'm scared. Защото аз хваща просто хората. We don't need to talk. И не е нужно да разговарям с тях. I couldn't understand. Защото не ги разбирам. I couldn't ask them what was wrong. Така че не мога да ги питам какво не е наред с тях. Because I wouldn't know what they said. Защото и да ми отговорят, аз няма да ги разбера. So I grabbed by the hand. Това просто ги хващам за ръката. Release the life of God. Освобождавам живота на Бога. Said, be healed in Jesus' name. И казвам, бъди изцелен в името на Исус. Went to the next. Пускам ги и отивам при следващия. Same thing. Същото нещо. 30 seconds. За 30 секунди. 15 seconds maybe. Дори за 15. Бум, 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 бум. Took several hours. Отнеми няколко часа. To go through all of them. Да мина през всичките. I don't know anything that happened. Аз не знам какво ставаше с тях тогава. Then, Saturday night. Това стана събота вече. Sunday morning. Неделя сутрин. Went to church. Отиваме на църква. Pastor Sergey. И пастор Сергей. And said, we need testimonies. Казва, искам да чуя свидетелство. If you got healed, ако вие сте били изцелени, come down and give your testimony. Елате напред и свидетелствайте. It looked like the whole church moved forward. На мен ми се стори, че цялата църква се вдигне за поредно. He stopped them. И той ги спря. He said, no, no, no. Not if you were prayed for. Не ако са се молили за вас да дойдете напред, казвам. Only if you were healed. А само ако сте изцелени. Everybody look. И всички се огледаха. Yeah. Okay. И продължиха напред. So it took us a couple of hours. Така че ни отне няколко часа. To go through all of their testimonies. Да изслушаме всички свидетелства. Tumors. Тумори. Heart problems. Сърдечни проблеми. Eyes. Очи. Ears were healed. Уши. You name it. Каквото ви хрумне, болки по тялото, колена, артрит, всичко, което може си представите. And I did not know one thing that I prayed for. Аз дори не знаех една болест и симптом, за който се бях молил. And then I realized. И тогава осъзнах. When the answer is always the same. Че отговорът е винаги един и същ. The question really doesn't matter. Въпросът тогава няма значение. Amen. And so I realized. Осъзнах. That God was bigger than I imagined. Че Бог е по-голям от колкото аз си представях. That I also realized. That I didn't have to know. Че не е нужно аз да знам. Because I wasn't doing it. Защото аз така че нищо не правя. He knows. Той знае. And he's the one that does it. Защото той е този, който ще изцелява хората. Amen. Амин. And so that's what we're going to do tonight. Така че тази вечер това ще направим. Now how many of you went through the seminar? Колко от вас сте били на семинар? Okay. Добре. I got a great idea. Имам една страхотна идея сега. Everybody take your own hand. Всички си вземете собствената ръка. Put it on your own head. И си сложете на вашата глава. We'll just do it this way. Ей, така ще стане работата я. That works. Това работи. I've had to lay hands on myself before. So, but you just have to have somebody else's hand. Everybody take your right hand. And just put it on the person next to you on the shoulder. There you go. Brand new way is your right arm. All right, we'll see. All we want is for everybody to be prayed for. За какво искаме? Искаме на всеки един човек да бъде послужено. And we want everybody to pray for somebody. И искаме всеки един от вас също така да послужи на някой. So I'm going to share this with you. Затова сега на кратичко ще ви споделя
and then we're going to have everybody line up and get together and start praying. And then I'm going to go stand by that door. And as you come out, I'm going to pray for you. Amen? I want you to realize this is important. Two things. Number one, you have to realize that this is everyday life. Amen? This is what you want to be able to do every day. And number two, you can do this and have fun. Можете да го правите и едновременно с това да се забавлявате. Amen. Амин. You won't keep doing it if it's not fun. Няма да го правите, ако не е забавно, нали? So you need to have fun. Това трябва да се забавлявате. Enjoy this. Да се наслаждавате, да се радвате в това. This is what you were born to do. Защото за това сте родени. Амин. Амин. So enjoy. Every day, everyday life, no matter where you go. So we don't do theatrics. We just be normal. We just love people. We show God that we love Him. By loving people. So I'm going to treat you the way I would want to be treated. Аз ще се отнеса с вас така, както искам вие да се отнасяте към мен. I wouldn't make a show out of you. Няма да правя шоу от вас. I wouldn't want you to make a show out of me. Защото не искам вие да правите шоу от мен. Nobody wants that on the street. И никой не иска такива работи да се случват по улиците. So just care for people, respect people. Затова искам да бъдете загрижени и да се отнасяте с уважение към другите. And show the respect for them by how you treat them. И да им покажете уважението и респекта към тях, като се отнасяте така към тях. And if you do that, ако го направите, without drawing a bunch of attention to yourself or to the person, да привличате голямо внимание и към себе си, и към човека, за който се молите, God will continue to do greater and greater things through you. Бог ще продължава да върши все по-велики и велики неща чрез вас. But if you want to make a show out of people, но ако искате да правите шоу от хората, it shows that you're doing it for your own ego. Тогава това означава, че вие вършите тези неща да си подхранвате собственото его. So just love God and love people. Просто обичайте Бог, обичайте хората. Now, if you went to a funeral, ако отидете на погребение, and the person that lost their loved one is sitting on the front row, и човекът, който е загубил най-близкия си, седи на първия ред, what can you say to help them? Какво можете да кажете на този човек, за да му помогнете? Other than raising the dead, освен да разкресите близкия му. There's nothing you can really say that helps. Друго, какво можете да направите, да кажете, за да му помогнете? Amen. Амин. So what do you do when you can't say anything? Така че, какво правиш, когато не можеш да кажеш нищо? But you want to show me love. Обаче искаш да покажеш на даден човек, че го обичаш. You're sitting there. Просто стоиш там. You walk up to them. Отиваш при него. And you just pat their shoulder. И просто го потупваш по рамото. And you're just showing. И му показваш. I'm here for you. Тук съм за теб. I care for you. Загрижен съм за теб. Amen. Амин. Amen. And then you go on. И след това си отиваш и си сядаш на мястото. That's all we're doing. И това е което ние правим. You can just walk up to a person and care for them. Може просто да отидете при някой човек да покажете загриженост. The Spirit of God will follow your intention. Ще следва вашите намерения. If you intend to show that you care for them, ако вие възнамерявате да покажете на някого, че сте загрижени, He will flow through you. Святият Дух ще тече през вас. Now here's some details. Нека да ви кажа някои подробности. Remember. Помнете. You do not have to put your hand on the part that hurts. Не е нужно непременно да слагате ръката си на тази част от тялото, която човека го боли. Amen? Амин. Because that can be inappropriate. Защото може да е много неподходящо. So you don't do that. Не е нужно да правите това. And you can do the same thing every time.
и можете да постъпвате по един същи начин. Now, всеки път. I have prayed for so many people. Аз съм се молил за толкова много хора. That if I stand like this. Че ако аз стоя така. For about now, from the time I started to write it. От момента, който започна. It's about 3 to 7 seconds. Така да се протягам ръката, мине за 3 до 7 секунди. The Holy Spirit starts to move. И Святия Дух вече започва да се движи. I can feel it. Мога да го усетя. I don't have to feel it. Не е нужно да го почувствам непременно. That's a whole other story. Това е друга история. But I generally do. Но обикновено го усещам. Because he and I have worked together like this so long. Защото с него сме работили заедно вече толкова време. He knows if I stand like this. И той знае, че аз ако застана така. I'm fixing to take someone's hand. Вече съм готов да хвана ръцете на някой човек да му служа. So he starts following. Затова той започва да тече през мене. He's just waiting for somebody's hands. Защото иска да докосне чрез мен ръцете на някой друг. So you can do this, and if you do it the same way every time. Вие можете да го направите това и да го правите по един и същи начин всеки път. Then the Holy Spirit will know your mannerisms. Святият Дух ще свикне с вашия маниер. And he'll start to flow. И ще започне да тече. So it's up to you how you release the power of God. Зависи от вас как ще освобождавате Божията сила. And so find a way. Открийте начина. And what I'll show you is a good way. И ще ви покажа добър, правилен начин. Make it simple. Който да е простичък. Make it appropriate. Който да е приличен, възпитан. Make it something you can do every time. Да бъде начин, който може да използвате всеки път, навсякъде. Say, I can't walk up to a person on the street and lay my hand on their head. Не мога да отида при някой човек по улицата и да положа ръка на главата му. You can do that, and they're going to want to watch your head. Ако направиш това, хората просто ще се отръкват от тебе. Now, if I try to lay my hand on somebody's head, ако аз се опитам да положа ръка на главата на някого, I'm gonna be doing this. Аз трябва да направя и така. Защо? I did that in the beginning. В началото всъщност точно така правих. And by the end of the night? И в края на вечерта. The next morning? На следващото сутрин всъщност. Мога да си пръдна ръката. It was so sore. Тя е вкърпли. So I thought. И си помисли. What is easier? Кое ще ми е по-лесно и удобно на мен? Put my hands up. Ей така, просто да си протегна ръцете. Check them by the hand. И да хващам хората за ръцете. And what, this is the way I generally describe it or do it. Okay? И обикновено така го обяснявам, така го правя. With someone in church, някой в църквата. We can do this. What I usually do, especially if I don't know the language. Особено ако не знам езика. I demonstrate. Го показвам, просто демонстрирам. Показвам, протягам си ръцете. And I turn over. И ги връщам. If I do that, ако направя това, then they'll do that. Първо, след това правя това. If I do that, ако направя това, they'll do the same thing. Те правят същото. But I don't want them palms up. Обаче аз не искам дланите им да са нагоре, аз искам да са така. Right? Нали? Because, защото, if I came and I did this, ако аз дойде да правя така, and I do that, и направя и така, then I say, next. Тогава казвам, а сега. See how easy that is? Вижте ли колко е лесно? Okay? Now, watch. Гледайте сега. I'm not doing this. Аз не правя това. I'm not doing it. You see that? That's виждате ли? Don't do that. Не правете така. That's not good. Това не е добре. Because if she started to fall, защото ако тя тръгне да пада, she's gonna try to grab me. Ще се опита да ме сграбчи. And I'm trapped. И аз съм скъпан. And if she falls, и ако тя падне, I'm falling with her. И аз падам с нея. Ask me how I know. Попитайте ме откъде знам това. Случва ми се да се сгруболясам върху ето дама. Your hands that go forward. If you're the one praying, ако ти си човека, който се моли, your hands are going to be palm up. Твоите ръце трябва да се обърнат и дланите нагоре. But they're not going to go straight forward. Обаче те не отиват така като. You're going to get the person to do that. Ти трябва да накараш човека, за който се молиш, да го направи. And then do that. Първо така, показваш, после така, и той като направи така. Now watch, you're not going to do this. Ти няма да правиш така като.
Паутинка. You're gonna do, and I will take that. Ето. Yeah, I'm not gonna do that. I'm gonna do this. Аз ще направя така, вижте сега. See? Sad. Отстрани. Not straight. Не отпред. Не хващам пръстите, а отстрани. Now watch. И гледайте сега. Виждате ли? See? Виждате ли как се получава прав ъгъл? Fingers to fingers. Пръсти в пръсти. Not palm. И не длан. Palm gets caught. Защото пръстите приклещи. Fingers to fingers. Пръсти в пръсти. Wow. Защо? Because now if she starts to fall. Защото сега ако тя тръгва да пада. And I feel her fingers close. И аз. I just pull up. Просто мога. Amen. So you don't learn this in Bible school. Не, не стане в библейското училище. Обаче, ако дойде в моето библейско училище, ще ви научим на тях, но аз лично не съм ги научил в библейското. Jimmy, what they teach you in Bible school is this. Ето това, което учат в библейското училище, е следното. Here's what they show you in Bible school. Ето какво ви показва в библейското училище. But it's very easy. На много лесно. All you need is forehead, back. Просто ти трябва да прекършваш го в кръста, буташ го по челото и да. No, no, they go down. That's what happens. И така е това. But because people did that. Понеже хората са правили това. And people say, oh, you're pushing them down. Казват, вие ги бутате, бутате ги да падат. And we stop. И ние спряхме да им поемаме ръце на челата. We don't do that. Повече не правиме така. Now we do the hand. Сега сме с сърце. Because this, I can't make her fall. Така, аз не мога да накарам човека да падне. If she falls, ако тя трябва да пада, това не е моя вина. Amen? Нали? Аз също съм да пада. Това означава, че ако тя трябва да пада, това трябва да е от Бог. This way, nobody can say anything. И никой не може да ни обвини в нищо. And it's always right to take someone by the hand. И винаги е окей да хванеш човек за ръката така. If a female especially, maybe they say, oh, I've got stomach problems. Особено ако е жена, която каже, имам проблеми в стомашната област. I'm not gonna put my hand on her stomach. Аз няма да си сложа ръка върху нейния корем. That's inappropriate. Защото това не е прилично. Even before I figured this out. И преди да се сеча за това. I would tell them, put your hand in. Аз им казах, би ли си сложила и така на твоите ръце? И аз с два пръста се докосвам. That's not inappropriate, it's just. Това вече е напълно възпитано и културно. Но след това се сетих за този вариант с ръцете. And we saw this work so much better. И видяхме, че това работи винаги навсякъде супер. More people got healed faster. Повече хора се изцеляват по-бързо. Because... Защото, вижте. Look at my arms. Погледнете ми. I'm not here. Ръцете. Аз не съм тук. I'm here. Аз съм на такова разстояние. Why? Защо? Because I don't want this bent. Защото аз не искам. It's like a water hose. Water hose? Като кранче за вода. Като чешмак. Като тръгна да тече силата. Като маркуч. Проводимост на канала. Просто права трава. Амин. Амин. It's appropriate. И прилично разстояние между двамата. Amen. We can do this in a way that's respectful. Може да направим по начин, който показва уважение и респект. And then I realized. И по-късно също осъзнах. What this is. Какво е това всъщност? One, two. Едно, две. Jumper cables. Това е като проводници. Фаза и нула. Фаза и нула. Jumper cables. Просто включваш веригата. One. Едно, една, ти си проводни добре. Two. Ама като включиш и другия? Twice. Верига. Much better. Това е електричество. Много повече сила. Very practical. Много практично. So, I would come up and I'd say, okay. Аз иду. There. There. One, two, three, go. И следващия човек. When I do this,
Когато правя това, гледайте сега. In the name of Jesus. В името на Исус. In the name of Jesus. В името на Исус. Be healed. Бъди изцелена. Now. Сега. One, two, three, four, five. It follows your voice. Защото Божията сила следва твоя глас. The power of God will do what you say. Божията сила ще направи това, което ти говориш. He follows your intention. Той ще последва твоите намерения. He follows your voice, your words. Твоите думи, твоя глас ще последва. So you let it in. С това ти освобождаваш думите. Oh, three or four seconds. И за няколко секунди, три или четири. Turn loose. Задържаш човека и го пускаш. Here's what we found. Ето какво сме открили. If you take a person. Ако вземеш човек. That is don't know how to receive. Който да слушаш на човек, който не знае как да приема, как да получава. If they don't know how to take it. Ако не знае как да си вземе това, което му се предлага. Then if you take their hand and you release life into them. Ако ти ги хванеш за ръцете и ти освободиш живот към тях. It goes into them. Той отива в тях. They don't know how to take it. Те обаче не знаят как да го приемат. So it will come back to you. И той се връща обратно към тебе. So if you hold them too long. Така че ако ги задържите твърде дълго така. It goes in and come right back to you. Живота ще влезе в тях и ще се върне обратно към тебе. So you hold just long enough to release enough. Затова вие ги задържате само няколко секунди, за да освободите този поток към тях. Then you turn loose. И ги пускате. And it has to stay. И този поток на живота трябва да си остане в тях. When you're praying for someone. Когато се молите за някой. And let's say Adam. И да кажем, че Адам. I apologize to him too. Извинявам се и на него се извинявам. I'm not introduced Adam. And this is Adam Lakoya. He is our Australian director. Аз не го представих преди. Това е Адам. Който е нашия регионален директор за Австралия. And he has been with me about 7 years now. Той вече 7 години е с мен. Has seen the dead raised numerous occasions. Няколко пъти е видял как мъртви са възкресявани. Алелуя. And he just started by listening to the music. And then of course my son-in-law, Halsey. И моя зет, Halsey. So he works with me, obviously, and travels. And handles our television broadcast and the video. Amen. So he is responsible. He's responsible for making sure people get to see this. Now let's say Adam and I are on the street, walking, talking, looking for people to pray for. Да кажем, че Адам и аз се разхождаме по улицата и се оглеждаме за хора, за които да се молим. And we see this young lady that we determined needs help. И виждаме тази млада жена, която решаваме, че се нуждае от помощ. And so I would walk up to her and say. И аз отида при нея и ще й кажа. Hi, my name is Curry Blake. Здравей, моят име е Curry Blake. Yeah, here's what I noticed. И какво забелязвам? You introduce yourself and you start to shake hands. Вие се представяте и започвате да се ръкостискате. Isn't that what you would do? Не правите ли така? Това не е нещо обикновено. Започвате разговор с човека и веднага след ръкостискането. Here's the key. Ето къде е ключа. When you introduce yourself and you take him by the hand. Когато ти се представяш на човека, хвани го за ръката. This is laying hands. Това си е положение на ръце. If you intend for it to be, that's where it is. Ако вие възнамерявате това да бъде положение на ръце, I've already determined I want to minister. So as soon as I take her hand, I'm talking. But the Holy Spirit is already flowing. I don't ask her anything. Now, here's what I've noticed. As long as I say, hi, I'm Curry Blake. And I shake her hand.
ръката. As long as I keep the hand moving. Докато продължавам така да движа ръката. She will shake hands with me all day. И тя продължава да ме ръкости. И може така цял ден да си. И може да поплащаме ръката, колкото си искаме. As long as I do this. Докато аз правя това движение. Notice. Забележете. We're doing this. Правим това. We're not doing this. А не това. So if you do this, if you do this, you say, I'm dribbling. And right now I want to minister to you. Is that okay? Shoot the hands up and down. She's going to go. Right? If I do this, can I pray for you? So we don't do this. We do this. Amen? Amen. And you can even walk up and I can say, now. Hi, my name is Greg Blake. And I noticed that there was a situation. And I just want to let you know that right now you're being healed. In Jesus' name. And in eternal ways. And you say, now, check it. And they say, it's gone. Okay. Now what if they say? Amen. But what if they say? Yeah, better. Better but not gone. Yeah, not quite gone. Okay, watch this. See, you tell them to watch it. You don't say, can I pray for you again? You assume they want to be free. So you just say, watch this. In Jesus' name. Right now. Be healed. Now check it again. Now it's gone. Right? And so you just minister to them that way. Now here's the key. And this is why I brought Adam up. This works in the street and in church. And let's say Adam was a catcher. Alright? Let's pretend we're using catcher. So Adam comes to. Now, as I begin to pray for her, if he knows what to do correctly, he's not going to touch her. He will keep a good distance from her. Because if he starts touching her, and catchers do that a lot, разпоредителите много често го правят това. They'll come up behind him and touch them. Идват за човека и се допират до него. Either to let them know they're there. За да им покажат, че има някой отзад. Or even to pray for them. Или защото искат и те да се молят за човека. Only one person needs to pray at a time. Обаче е нужно един човек да се моли в един даден момент. Because I don't know where she is spiritually. Защото аз не знам тя на какво духовно ниво е, къде се намира в. She may not be receptive to the Holy Spirit. Тя може да не е отворена да приема от Святия Дух. So I need to make sure every bit that I put in. Затова аз трябва да съм сигурна, че всяка частичка, която освобождавам към нея, влиза. Goes to her. Отива към нея. Because if he's working with me. И ако той ми е партньор, ако ние си кооперираме. He's probably spiritually sensitive. Най-вероятно той е също духовно чувствителен. He is probably receptive to the Holy Spirit. И той е приемащ, отворен за Святия Дух. Remember this. И помнете. The Holy Spirit. Святия Дух. Works like electricity. Работи като електричество. So if I touch her. Значи ако аз се докоснам до нея. Power goes to her. Силата отива в нея. Stays there. И остава там. But if he touches her, но ако той се допре до нея, it can go straight through her into him. Може силата да мине през нея и да го удари него. And she might not even get there. И тя нищо не получи, просто като и проводник. Yeah, I did this. Аз съм го правил това. That's everything I teach. I've done. Всичко, което ви получавам, аз съм го изпитал. And I was praying for a person one time. Аз веднъж се молих за един човек. As I prayed for him, his friend moved around behind him because he was afraid he was going to fall. I'm holding his hands.
And I know the power is going. И аз усещам, че силата протича, мога да я почувствам. And the guy is just standing there looking at me like, what's going on? А човекът, за който се моля, седи и ме гледа като, какво става тук? And I'm thinking, и аз си мисля, what's happening? Какво се случва сега? So I look around behind him. Затова погледнах така зад него. His friend behind him. Приятелят му, който беше минал зад гърба му. Had his hand on his shoulder. Си беше сложил ръката на гърба, на рамото му. And was back behind him doing this. И беше и така. I mean, almost falling down. Почти беше се сгромолясал на пола. He was taking in everything. Той беше поел цялото помазание и сила, която аз бях получил. And the other guy was just standing there like, другия седи така. Nothing's happening. И нищо не става с него. So I looked at the guy and I said, get your hands off. And when he did, I took him again. It knocked him back. Направо го отнесе. So don't touch someone. Затова не дейте да се допирате до някого. Unless you're the one person prayed. Освен ако не сте вие човека, който служи. If you're being prayed for. Ако за вас се молят. Only let one person touch you. Позволявайте само на един единствен човек да ви докосва по едно и също време. Now, if you all want to pray for one person. Ако всички вие, примерно група хора, искате да се молите заедно за един човек. That's easy. One person lays hands. Един човек полага ръце. Everybody else. А всички останали, другите желаещи, lays hands on you. Полагат ръце на него. Amen. Ето сега ще демонстрираме как става. Ето така. That way you know where it's going. Така знаете дирекцията, посоката, където насочвате силата. Amen. Amen. Basic, simple stuff. Основни, прости неща. So tonight. What you're going to do is you are going to introduce yourself. Вие ще се представите. Step one. Първа стъпка. Hello, my name is. Здравей, моето име е. In the name of Jesus. В името на Исус. Be healed. Бъди изцерен. Не. Сега. Now notice. И забележете. In the name of Jesus. В името на Исус. Be healed. Бъди изцерен. Не. Сега. When do you touch? Кога се докосваш до човека? When you say now. Когато кажеш сега. What is the now? Какво означава сега? Where did I get this from? Откъде съм го получил това сега? The woman with the issue of blood. Жената с кръвотечение. I shall be healed when I touch. Аз ще се изцеля, когато се докосна. Be healed now. Бъди изцелена сега. When I touch. Когато се докосна. That's what I tell God. Това казвам на Бог. You said. Ти каза. Who I lay hands on will be healed. Че на когото положа ръце, той ще бъде изцелен. I expect him to be healed when I touch them. Очаквам човека да се изцели в момента, в който се докосна него. I'm setting the time for their healing. Аз определям момента на неговото изцеление. Now if they're setting the time for their healing. Ако човека определя времето за неговото изцеление. By saying when he touches me. Когато си каже, като ме докосне този струк, I'm going to be healed. Аз ще бъда изцелен. Now you've got two people. Тогава вече имате двама души, agreeing, които са се съгласили concerning this thing, относно това нещо. We're both saying the same thing. И двамата казват едно и също. When I touch, they get healed. Когато аз се допра до него, той ще бъде изцелен. They say when he touches, а пък човека се казва, когато той ме докосне, аз ще бъде изцелен. Now we're bringing together several principles. Сега ние комбинираме няколко принципа, действащи в едно. The principle of Mark 16, lay hands. Принципът на Марк 16 глава, полагайте ръце на болни, действащи в едно. And the principle of agreement in prayer. И принципа на съгласие, молитва на съгласие. So you just add these things together and it just builds. Ги прибавяме заедно и става още по-силно. Isn't it simple? Не е простичко обаче. Nothing weird. Няма нищо странно тук. Just simple to do. Просто нещо, което всеки може and да направи. And you can do it anywhere. И то навсякъде. Amen? Амин. Isn't it simple? Не е просто? That's what we're gonna do. Това ще направим. Right? Amen. Amen. All right. So. Now we're going to start ministry. So,
All right. We don't have a lot of room. Нямаме много място тук. So why don't we stand up and start stacking chairs? Затова искам да ви помоля да се изправите и да съберем столовете, малко да ги разместим. Библията казва, че тези дрехи, които трябва да се донесли, би трябвало да са взети от тялото човека, т.е. да са негови, да са негови лични дрехи, които той носи. But if you brought clothes or cloths, обаче ако сте донесли някакви кърпички или дрехи, then you can hold them and as we go through we will lay hands on them and pray for them. Можете да ги държите в ръцете си и като минем покрай вас ще се молим и за тях. But what we're doing when we lay hands on the cross? Но какво правим и как полагаме ръце на дрехи и кърпи? It's the same thing as taking a person by hand. По същия начин както когато хванеш човека за ръцете. We are releasing the life of God that's in us into it. Освобождаваме Божия живот, който е в нас, върху този предмет. Now people say, can you just do that by choosing to do that? Хората казват, може ли да направиш това просто като избереш да го направиш? Now listen carefully. Чуйте внимателно. We are releasing the life of God that is in us. Ние освобождаваме живота на Бог, който е в нас, into a person or their or the cloth. Върху конкретен човек или върху дадена дрешка. By a choice. Чрез избора. That's what you do when you got saved. Това направихме и когато се спасихме. By a choice. Чрез нашия избор. You let the life of God into you. Ние позволихме Божия живот да влезе вътре в нас. If you can let the life into you by a choice. Ако вие чрез избора си можете да допуснете живота на Бог да влезе във вас. You can let the life out of you. Следователно по същия начин чрез ваш избор може да го оставите и да протича през вас. Amen. Амин. Very simple.
Много е просто. We've seen amazing miracles with prayer cloths. Виждали сме невероятни чудеса с кърпички и дрехи, за които сме се молили. Tumors, brain tumors, мозъчни тумори, рак, какво ли не. Всякакви образования. Alzheimer. Yeah, withered arms. Изсъхнала ръка, парализирана ръка. You name it. Everything. Каквото се сетите, виждали сме го в Бог да изцелява така. It's exactly the same. По едно и по един и същи начин стават нещата. So when we take the cloth, I usually hold in my hand. Взимаме кърпичката, която обикновено държа в ръката си. And I just hold it. И просто я държа. Sometimes I will hold it for a few seconds or. Понякога задържам за около няколко секунди или по-дълго може. Remember, it's not the method that matters. Но вижте, не е важен методът. Тук не е въпрос на някакъв конкретен подход. It's the intent of what I'm trying to do, the motive of my heart. А отношението, желанието, това, което имам като мотив в сърцето си. I'll take it, sometimes I'll just hold it. Взимаме понякога просто я държа така до себе си. And as I'm holding it, I'm believing, I'm releasing, and I'm just saying either out loud or even in my mind. И докато я държа така, аз вярвам, аз освобождавам Божията сила и много пъти изговарям думите на висок глас в името на Исус. Right now I just release life. Сега освобождавам живот. Into this cloth. В тази кърпичка. That wherever it goes. Където и да отиде тя. It brings healing. Тя ще донесе изцеление. И до който се докосне. It brings healing and life. Ще дойде върху него изцеление и живот. By an act of my will and my faith. И чрез моята вяра и чрез моята воля сега. Father, I release your life into this. Татко, аз освобождавам твоя живот в тази кърпичка. In the name of Jesus. В името на Исус. Let it bring salvation, deliverance. Нека да дойде освобождение и спасение. Anything along those lines. Всичко, което е нужно. But all you're doing is you're just releasing life. Но как го правите, като просто освобождавате живота? And you just hold it and let it absorb the life that is in you. И позволявате на тази дреха или кърпичка да попие от живота, който е в вас. That's why clothing works really good. Затова дрехите работят толкова добре. My wife has taken, we've had phone calls, we've had requests for prayer calls before. Жена ми, приемали сме такива молби за молитва на върху дрехи преди. So we take big bolts of cloth and cut them and pray over them and send them out. You cut them? Yeah, the way it's like, it's a big roll of cloth. So we just cut them in little squares. Всъщност, взимаме такива ролки, понеже сме свикнали да се молиме за кърпички, дрехи и така нататък. И има един такива молитвени парчета, които са на ролки. Просто ги развиваме, режем ги на по-малки парчета и ги молим се и ги разпространяваме, изпращаме ги. But there was a time whenever we ran out of them. Обаче някой път ни свършват. And I was gone on a trip. И аз пътувам някъде. My wife called to say, where are the prayer cloths? И жена ми се обажда и казва, къде са молитвените кърпи? Where they always are. Еми там, където са си винаги, казвам. She said, there's none there. И тя ми отговаря, няма ги, няма вече, свършили са. I said, then we're out. Сказвам ми, значи сме ги използвали всички. She said, okay. И тя каза, добре. She hung up. Стваря телефона. A lady had called, written in, called, had written in from another state in the United States. Една жена и беше писала от друг щат. For a prayer call. И беше помолила да бъде изпратена такава молитва на кърпа. So my wife went to my closet. И жена ми отиде в килера, в гардероба ми. Took a perfectly good shirt. И взе една прекрасна риза. Cut the entire sleeve off. И отряза целия ръка. Put it in a box and mailed it to the lady. И го сложи в една кутия и го изпрати по пощата на тази жена. When the lady pulled it out, it was a whole sleeve. И жената като отворила кутията, що да види един ръкав. We didn't know what she wanted it for. Ние не знаехме за какво е бил нужен. She just said we need a prayer cloth. Тя просто каза, че е нужна молитва на кърпа. But I'm telling you this because I want you to realize the Holy Spirit knows and coordinates them. Но ви казвам това, защото искам да разберете, че Святия Дух знае всичко и той координира всичко. We didn't know. Ние не знаехме. But the reason she wanted a prayer cloth. Причината, преди която тя искала да изпратим тази кърпичка. Was for her father. Понеже баща й, who had a paralyzed arm. Е бил с парализирана ръка.
And it just so happened it was the same sleeve. И същия ръкав, точно тази ръкава, която е бил ръкава от ризата. So she took the sleeve and put it on his arm. Така че тя взима ръкава, слага го на ръката на баща си. Pinned it to his shirt. И с една кърфичка го забожда на ризата му. And left it there. И го оставя така. Left it overnight. Цяла нощ той седи. He was in a elderly home. А той бил в старчески дом. And the nurses thought this is crazy. И сестрите в дома си казали, това е направо лудо. But the woman said, I pay the bills, leave it on. Дъщеря му казала, аз плащам тук сметките, така че мога да правя каквото си искам, оставете ръкава на баща. So they left it on. И те, сестрите, нищо не могли да кажат. The next morning, whenever she came in. На следващата, the daughter. Yeah, the daughter. Следващата сутрин, когато дъщерята отива да види баща си, when she walked into the room where her father was, и влиза в стаята, където е бил баща й, he saw her, той я вижда, and the first thing he did, и първото нещо, което прави, was wave at her. If you see these stories in the Bible, and then you see them in your own life, когато видиш всички тези истории в Библията и после ги видиш в собствения си живот, you start to realize how big God is. Започваш да осъзнаваш колко голям е Бог. That he can orchestrate that. Че той може да организира и да подреди всичко това. And that his life is in that. И че неговият живот може да протича през всичко. And that it can be absorbed into a cloth. И че може да бъде, да премине дори в една кърпа. And then there was a lady that had a handkerchief for her head. Имаше една жена, която поиска кърпичка за главата. Had a cancer brain tumor. Защото имаше тумор в мозъка. And she asked for a prayer cloth. We sent her one. Тя помоли да изпрати молитва на кърпа и ние изпратихме. She was in a support group for people with cancer. И тя беше част от група на хора, които си помагат, болни от рак, които се подкрепят. She wore it for about a week. И цяла седмица тя носи тази кърпичка. And the tumor disappeared. И туморът изчезва от главата й. Her friends heard about it. И един от приятелите й чува за това. And said, can I wear it? И казва, може ли сега тази кърпичка на мен да я дадеш? They passed it around their support group. И така кърпичката се завъртяла през цялата група. Every person in that group got healed. И всеки един човек от групата бил изцелен. Бог няма да каже, а това ще работи за теб, а за теб не. The electric company. Една електрическа компания. Doesn't care. На нея не се интересува компанията. If we use electricity for lights. Дали използваме електричеството, което ни доставя за светлина. For air conditioning. За климатик. For cameras. За камери. It doesn't care. Изобщо не се интересува. As a matter of fact. Всъщност. It wants us to use as much electricity as we can. Тя иска да използваме колкото се може повече електроенергия. Amen? Амин? So does God. По същия начин и с Бога. He wants us to use as much of his power. Той иска да използваме колкото се може повече от неговата сила. So, that's what we're going to do. Затова сега ще направим това. Now you can imagine, this is a little chaotic. Може да си представим вече, че малко хаос се получи тук. And if I start organizing, и ако започна да организирам нещата, people will say, oh, it's too organized. Хората ще кажат, те пък са вече прекалено организирани. But when Jesus multiplied the food, но когато Исус преумножи храната, he said, have the people sit down in groups of 50. Той каза, подредете хората на групи от по 50 човека. Order and organization. Ред и организация. God works good that way. Бог работи много добре така. Because that's how you can keep up with stuff. Защото така може да продължат да се вършат нещата добре. Amen? Амин. So here's what we're going to do. Затова какво ще направим сега? We want to get two groups. Искам. One on that side, one on this side. Да образуваме две групи. Едната да се предвижи насам, а другата натам. Men on this side. Men. Мъжете. Мъжете. Women on that side. Наши. Дясно. Мъжете на мен овер. Мъжете на там. А жените наше ляво. Жените на там. Ви стойте там. Количките я стоите. Ви стойте. Мъжете на там. Мъжете на дясно. Жените на първо. Жените на там. Мъжете на първо.
И отидете назад. Искам сега да се обърнете с гръб към стените и така хубаво да се разтегнете до края. Това, така към стената, ако можете да придвижите малко повече към стената, ако обичате, за да направим тук една алея между двете групи и да отидете чак до края. Навътре и на неклани си към стена. И сега искам, всички сме били в училище и сме имали физическо. И правим редички. Ей така, с гръб към стената и с лице към другата група в редички. Айде, можете да се подредите. We need space between the lines. If I can. Thank you very much. Така, дайте да сме били в спокойствие. Така, идеята е да има малко разстояние между редичките, което знам как ще стане. Още да видите малко назад, да опрем кръв до стената. Вие сте на това. Добре, там има столове. Добре. За сега редичките са на номер едно. Okay, so, the first one and the second one. Okay, сега, слушайте ме внимателно. Първата редичка, която сте направили, се обръщате с лице към втората. Обръщате се с лице към втората. Само първата редица. Само първата редица. Всички други стойте и не мърдайте. First one. Only the first line. Turn to the second line. Face to face. You stay like this for now. Добре, чуйте ме сега внимателно и мъжете и жените. Супер, вие сте супер. Сега, как ще процедираме? Започваме да се молим. Първата редичка се моли за втората редичка. Когато свърши да се моли за редичката, първа редичка се изнася към вратата. Там ще бъде Кари Блейк, който ще ви очаква. Моли се за вас и вие се излизате. Докато вие се изнасяте първата редица, втората редица се обръща с лице към третата редица. И втора редица се моли за трета редица. След като втора редица свърши, се изнася към вратата. Трета редица какво прави? Обръща се към четвърта редица, моли се за нея. Разбрахте ли всички какво правим? Добре. Окей. Готови ли сте? Готови ли сте? Първа се моли за втора. Who prays for line number one? Той на излизане. But they will have double portion of it. Ей! Абе, ти не обяснявай сега. Той обяснява. Вижте сега. Защото, добре, искаме да сме честни с всички. Вие първа редица се молите за втора редица. Тогава вие ще се обърнете назад. И ще отидете най-отзад. И първите ще станат последни. И ще направим кръговрат на молитвата.
first and we left. Вие повдигнахте въпроса и аз ви отговарям. Първите ще станат последни. No? No. We will... Yes. Добре, днес има въпрос дали ще свършим до сутринта. If they want, they can pray for them and then they can pray for them. Exactly. Two lines to pray for one another and then number three, number four for... Yeah. Let's do it this way. Сега, за спестяване на време, променяме малко стратегията. Значи, първа редица и втора редица се молят един за друг. Така. И се изнасят. За да не става тарапана. Трета и четвърта се молят вие за други. Обаче, just for the record, the men didn't complain at all. И сега аз трябва да преведа това. А самата се запише, че мъжете кротко и тихо си изпълняват инструкциите, а мъжете, жените имат въпроси, мармора, доплакват се предложения, обсъждане и осложнения. So now, remember. Сега. Hello, my name is. Представете се, здравей. In the name of Jesus. Аз съм Ели. В името на Исус бъди изцелена. Сега. Една, две, три, четири секунди и се пускаме. Средите номер не прави същото. Вие... Слушайте сега. Последна инструкция. Моля, чуйте ме внимателно. За да не стане един поток всенароден да се понесе към вратата на края. Сега, първо, редица номер едно се моли за редица номер две. После редица номер две се моли за редица номер едно. И редица номер едно и две се изнася към вратата. След това почвате три и четири. Изчакайте ги тях, защото иначе там ще стане стълпотворение. Разбирате ли? Окей? Okay? Добре. I'm gonna go break the door. But I want to let you know. Аз отивам при вратата. We break the door for everyone. But I want to thank you for coming. Искам. Ало. Ейко. Сами малко тишина. Може ли малко тишина? Ще се моля за всеки един от вас на вратата, но искам да ви благодаря, че дойдохте. И че след тази вечер ще продължите да вършите това, което научихте тук. Ще го практикувате и ще ставате все по-добри, колкото повече се упражнявате. Святия Дух и вие ще станете добри партньори и ще ставате все по-силни и става всичко все по-добре, колкото повече го правите. You may begin praying. 4 seconds. Сега, на фей, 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 сега, на фей
Excuse me. I'm right through here. Sorry about that. Thank you. You going this way? You going that way? Excuse me, guys. I'm gonna squeeze right past you. I gotta get to the front over here. Sorry. Hey, Adam. Can you let me squeeze in behind you? The name of the second. Be healed now. So be it. In the name of Jesus. Right now. Be healed now. Amen. In the name of Jesus. Be healed now. Jesus. Is there not a lights plug in? In the name of Jesus. Get that plug in right there. Be healed now. Right now.